Симеона Едрева, отново шер на лайфа. Ай, тя от Бургас. Вей, вей, вей. Ей, Симонче, внимавай, ще ти се лепне някакъв прякор, че спиш с бат Сашо. После трябва да даваш обяснение. Ма нищо. Ще се научиш по-бързо, по-рано в живота да не даваш обяснение на никой вече. Симонче, не дейте ми хоро. Ще вземе някой ден да се съгласиш да пиеш кафе с мене. Ще ме видят на публично място. Ще комплексираш всички твои сънаборници. Не дей, Симонче. Не дей. Ще се фърлят от последните етажи. Ей, не дей. Ибо Симончето продължава. Симончето е безстрашно. Ай, Симонче, той има 4 човека, които гледат, бе. Ти си едната от тях, ми.